Уважаеми зрители, добър вечер! Гледате новините днес на телевизия Загора. 107 места повече за прием на медицински сестри и акушерки обявява Тракийския университет. Тези специалности вече няма да заплащат семестриални такси. Още подробности. След като Министерският съвет прие промени във връзка с политиката за прием във висши училища, специалностите медицинска сестра и акушерка се включват като защитени и обученията по тях ще бъдат безплатни. С въвеждането на новата мярка, приемът по специалностите в Тракийския университет през новата учебна година ще бъде увеличен с всички свободни 107 места. Това информира заместник деканът професор Нели Грозева. През последните 5 години в Тракийския университет Стара Загора са приемани по 100 до 150 медицински сестри и 40 акушерки. Дали мярката ще обхване и вече приетите студенти по специалностите медицинска сестра и акушерка, ще стане ясно след официалното излизане на постановлението. Промяна в условията за кандидатстване по двете специалности няма, допълни професор Грозева. Тя обясни също, че университетът няма да бъде ощетен, тъй като таксите ще бъдат преведени в бюджета му от Министерството на образованието и науката. До този момент без семестриални такси са били специалностите енергетика и педагогика на обучението по информационни технологии. През първото тримесечие на годината средната работна заплата общо за страната е 2433 лева, което е с малко над 11% повече в сравнение с миналата година. Данните са от бюлетина на Министерството на труда и социалната политика в областта на доходите. Вижте още. В 7 икономически дейности средната заплата е била по-висока от тази за страната. Най-високи средни възнаграждения са отчетени в дейност създаване и разпространение на информация и творчески продукти и далеко съобщения 5739 лева, където ръстът на годишна база е 9,3%. На второ място се нарежда финансови и застрахователни дейности, където за година средните заплати са нараснали с над 13% до 3837. Данните показват, че средната заплата е най-висока в София град – 3386 лева. Размерът е с 38,6% повече спрямо средното възнаграждение за цялата страна. На годишна база най-голям ръст на средната заплата е отчетен в Благоевград с 16,1%, Търговище с 16%, Плевен с 13,8 на 100. На годишна база безработните намаляват с близо 36 000 души до малко над 116 хиляди. На 10 юни от 10 часа в Стара Загора Бюрото по труда организира борса. Тя ще се проведе в сградата на гимназия Минко Балкански. На борсата ще бъдат поканени работодатели от община и област Стара Загора, които ще заявят потребностите си от работни места. Предоставя се възможност за директна среща между търсещи работа лица и работодатели, информират от дирекция Бюро по труда. От днес Казанлък се превръща в сърцето на световното лютиерство. Над 70 ръчно изработени музикални инструмента, цигулки, виоли и виолончело от 12 държави ще могат да бъдат видяни в Музеят на розата в Казанлък. Музикалните инструменти са част от 19-тия международен конкурс по съвременно лютиерство, на който днес жури в международен състав отличи най-добрите музикални инструменти и лютиери, които ще бъдат наградени на 7 юни. Инструментите бяха оценени в 3 основни групи – цигулка, виола и виолончело. Начело на престижното жури застава Джорджи Сколари, директор на легендарния институт по лютиерство в Кремона, Италия. Форумът е организиран съвместно от община Казанлък, лютиера и почетен гражданин на Казанлък Едро Едрев и Националната лютиерска асоциация на Италия. Престижният конкурс събира професионални и непрофесионални лютиери от цял свят, които ще демонстрират своето майсторство в изработката на струнни музикални инструменти и ще представят традициите и модерните похвати в това изкуство. Финалистите ще бъдат наградени на официална церемония на 7 юни в Музея на розата в Казанлък от 19 часа. В 18 казанлъчани и гости на града ще имат възможност да чуят струнният концерт на Класик Арт, а от 19:30 да се насладят на концерт на Светлин Русев с цигулка Страдивари. Музикалните инструменти ще бъдат изложени в Музея на розата в Казанлък до 10 юни. 19-тия международен конкурс по съвременно лютиерство е част от програмата на Празник на розата и превръща Казанлък в сцена на световната музикална култура. Държавен фонд земеделие преведе над 166 милиона лева по екосхемата за намаляване използването на пестициди. Финансова подкрепа получиха 16 461 стопани, които прилагат допустимите за интервенцията дейности.
По схемата за втора поредна година е регистриран най-голям интерес от страна на бенефициерите. Земеделските практики се доказват чрез проверка на дневниците за проверените растително-защитни мероприятия и торене и чрез разходооправдателни документи за закупените продукти за растителна защита или феромонови уловки за заявените за подпомагане площи. Еконип е пряко насочена към запазване на екологичното състояние на почвите и водите, така и към производството на по-чисти храни. Интервенцията е част от пакета екосхеми, включени в стратегическия план 23-27, за които кандидатите поемат допълнителни ангажименти. Правителството прие план за действие за изпълняване на национална програма за превенция на насилието и злоупотребата с деца. Документът представлява рамка за координация на действията на ангажираните страни в работата по превенция на насилието и злоупотребата с деца. Правителството прие план за действие за изпълнение на национална програма за превенция на насилието и злоупотребата с деца 2025-2026. Планът предвижда събиране на унифицирани данни за децата и техните родители, повишаване на гражданската активност, повишаване на капацитета на работещите в сектора и промяна на обществените нагласи. Планът представя предвидените за провеждане от институциите и общините за 25-та година инициативи, дейности и кампании срещу насилието над деца. Предвидени са и мерки за борбата с кибертурмоза, рисковете за деца в онлайн пространството, както и работа по превенция на пътния травматизъм. На 20 юни започва третото издание на фестивалът на Зелено. Организатор е творческият колектив на улицата. Основни хедлайнери на голямата сцена на фестивала ще бъдат Стефан Вълдобрев и група Контрол. А на втората сцена в гората ще се съсредоточени изпълнители на музика, насочена към младите хора. На 14 юни събота преди фестивала се организира почистване на парк Бедечка. Район My Mind Symphony на 10 юни от 19 часа на сцената на Летния театър. С този концерт саксофонистът Димитър Льолев и джаз-изпълнителят Петър Салчев казват «Благодарим ти, Рей, за музиката». Незабравимите хитове на великият Рей Чарлз ще блеснат с оркестъра на Старозагорската опера и военния биг бенд Стара Загора. Диригент капитан Цветомир Василев. Район My Mind Symphony е продължението на проекта на саксофониста Крейг Бейли и на джаз-музиканта Петър Салчев. Роден преди няколко години и преживял своя успех на различни сцени в България, концертът се завръща, за да блесне с оркестъра на Старозагорската опера и военния биг бенд Стара Загора под диригентската палка на капитан Цветомир Василев, за да разкаже в музика живота на легендарния Рей Чарлз. Премиерата на концерта бе на 1 и 2 юли от 21 часа на сцената на античния форум Августа Траяна в Стара Загора миналата година, а след това Район My Mind Symphony гостува на различни сцени. В концерта звучи оригинална музика, аранжирана специално за симфоничен оркестър от Крейг Бейли, дългогодишен солист на оркестъра на легендарния Рей Чарлз. Включени са някои от незабравимите му хитове, нареждащи го до най-ярките личности в съвременната американска и световна култура. На саксофона в концерта на 10 юни ще бъде известният български музикант Димитър Льолев, роден на 7 януари 1973 в България, завършва средно музикално училище в Пловдив, по-късно започва да свири на саксофон. 2002 година е приет да следва в консерваторията в Грьонинген, Холандия. 2005 се прибира в България и започва усилена концертна изпълнителска дейност, като свири с едни от най-известните български музиканти. През 2025 година ансамбъл Загоре отбелязва 70 години. 70 десетилетия посветени на съхраняването, развитието и сценичното претворяване на българските традиции. Кулминацията на юбилейната програма е тематичният спектакъл «С корени в бъдещето». Триизмерно сценично пътешествие, което преминава през минало, настояще и бъдеще на ансамбъла. Той ще се проведе на 24 юни 2025 година от 19 часа в Оперен театър Стара Загора. Зрителите ще се насладят не просто на концерта, на емоционален разказ, в който всяка стъпка и нота носят спомени, сила и вдъхновение. 70 години ансамбъл Загора е една от най-разпознаваемите и авторитетни визитки на община Стара Загора, символ и емблема на родния корен и неизчерпаемата творческа сила на Тракия. Спектаклите, пъстри картини на богатата ни национална култура, продължават да даряват радост и наслада на всички ценители на непреходното фолклорно изкуство.
творчество и съвсем естествен е интересът към ансамбъла да бъде гост във всяко едно от селата на общината. Организаторите канят ценителите на народното творчество да отпразнуват с тях 70 години професионализъм, родова памет и сърце, отдадено на фолклора. Всички са добре дошли да преживеят историята на ансамбъл Загоре, който продължава да черпи вдъхновение от дълбоките си корени, за да гради бъдещето на българския фолклор. Концертът е финансиран по програма Нематериално културно наследство, професионални ансамбли, носители на нематериалното културно наследство на Министерство на културата и се осъществява със съдействието на община Стара Загора. Стара Загора се превръща в арена на едно от най-очакваните гейминг събития в света. От 4 до 7 юни на сцената на Летния театър ще се проведе турнир, на който ще участват състезатели от различни държави. Тази година форумът е с още по-голяма стойност. За първи път български турнир ще има правото да излъчи квалификант за световните финали в Саудитска Арабия. Belgium Jeans Elite е първият и единствен турнир от най-високо ниво по електронни спортове в България и неизменно привлича вниманието на гейминг общността у нас и в чужбина. В турнира участие ще вземат едни от най-добрите състезатели от 10 държави, поканени са и 4 от най-големите имена в StarCraft 2 и 12 играчи ще се класират чрез онлайн квалификация, провеждани в Северна и Южна Америка, Европа, Азия и Балканите. Турнирът продължава до 7 юни, когато ще стане ясен големият победител, който освен трофея ще получи парична награда. Това бяха новините днес на телевизия Загора. Повече информация може да намерите в сайта ни zagoranews.bg. Спокойна нощ!